Мимики и жестове с GIF-тюб, втора част. Хайде да видим как се справиха хората. Готови ли сте? Да. Добре, хайде. Добре, силно. Добре, айде тегли един тубус. А то ще изтегля. Да видим какво ще се падне. Чакай да я гледам. Готов ли си? Да, готов съм. 3, 2, 1. Добре си. Да скачи. Кавбоец. Ездач. От... Ездач. Конен ездач от бъдещето. От миналото, не? Доплувам. Няма брат. На опера ли ще ходим? Не! Напред така. Ето Магическо свари. шоу, брат. 7, 6, 1. Пещера. Брат, аквапарк. Тук има и аквапарк, брат. Брат, ти играй аквапарк. Е така. Конна езда. Нищо, браво, познахте го. Еми, супер. Ето даже. Двамата на един кон или... Ще се доразберете. Добре, заповядайте. Айде, честито. Мерси. Айде, мерси.